Айде, давай, Мило. Здравейте, аз съм Мила и днес ще ви дам един урок по боядисване. Първо, не забравяйте да Купите боя. Да купите боя, варячетка и ваничка. Не баничка, а ваничка. Ваничка. Второ, облечете дрехи, които са домашни. В никакъв случай не официални. Второ, закрийте абсолютно всичко с нейлон. После отворете боята и не забравяйте да я разбъркате. После потапяте четката. Ето така и я изтежвате хубаво. И нанасяте върху стената. Ето така. Това можем да го качим в YouTube. Да. Довиждане. Довиждане.